над 80 екранни роли и близо 60 години в киното. София Лорен е една от ярките звезди на седмото изкуство. Доказала умението си да се вписва във всякакъв екип и да създава наистина ярки и запомнящи се образи. А какъв е бил пътя, който тя извървяла в името на киното, ще разберете от автобиографичната и книга «Вчера, днес и утре. Моят живот София Лорен», разкриваща теми като «Фабрика за приказки, интермедия, майка за Оскар, сладък живот, усмивката на Моннализа, завръщайки се от дома или гласове в който една от най-ярките жени в италианското кино ще ви разкрие за своя път към множеството международни филмови награди и призове, а също за това как такава личност се променя и преминава през живота. И така потопете се в свят на блясък, красота, талант и големи емоции с книгата «Вчера, днес и утре. Моят живот. София Лорен». За да се убедите, че ако успеете да съхраните в себе си душата на дете, тогава най-страхотните неща в живота ви те първа ще предстоят.